Здравейте, приятели! Аз съм се логнал от моя фейсбук и ще играя един мач на FIFA. Така. Също кой ще играем, ще изненадах. И разбираме след 3, 2, 1. Бам! Срещу Барса! Моят отбор срещу Барса! Ето го моят отбор. О-о. Но възникна проблем. Да, има проблем. Сега го оправям. И ето го оправяне проблема. Вземам всичко. Останах без пари. Това мач може да ми донесе пари. И пак. Тъй. Разбрахте срещу кой играем. И ще направя... ще направя клипчета как играя срещу разни отбори. Може да бъдат силни и някакви слабаци. Тъй, почваме. С екипа на Барса. Старт! Тъй, ето го моят отбор, да видим техния. Меси обикновения. Чакайте, само искам да видя нещо. Описане от Help. Те слабаци, lower class. Не знам защо, ама те ми са прави. Суарес и отнема, подава на Ракитич. Меси, хубав пас към Неймар. Неймар я овладява и край. Хектор Барери не избива. Инеста, Неймар. Фал. Барери получава жълт картон. Бана. Изи. Това беше месето. Да давам някакви съвети, не знам защо, въпреки че аз вече съм я играл. Добре, тук беше много хубава ситуация. Нямаш как хора, това е жълт картон, нали? Червен, вие нормални ли сте? Вие адекватни ли сте? Чи гол? What? Какъв беше той гол? Да, имам keyword на вас, ако се питате това, но аз съм с Касила. Знаете ли колко е добър Касила, въпреки че това не успя да го варди. Просто малко съм го изморил. Шут! Ти се шугуваш, брат ми. Как Барса може да ме води? Не, няма да си има на футдрафт, защото няма. Футдрафт иначе ако имаше... Ти се шугуваш, брат ми. Суарес какъв гол вкарва. Това гол и 5 лева не струва. Марчелано към Жорди Алба.
Денис. Меси! Въпреки че не харесва Меси, Дуспа! Той е червен. Да. What? What? Следващия матч ще го игра на Professionals. Не на Work Class. Не на Semi Pro най-добро. Следващия матч ще го игра на Semi Pro. Няма да е на Work Class. Да ще изигра още. Ей, той е гол! Вижте как ми се мята. Браво! Това все пак е на Work Class силен отбор. Въпреки че не го харесвам, тъй добър е. Яко карах. Затова не ми пишете, че съм нуп или нещо такова, защото това е някакъв силен отбор. И аз не съм с силен отбор. Даже получих 2 червени картона в състава си и няма да мога да игра с тях. Ама след фала веднага се издигна. Браво, браво, симулат. Турче, браво. Не става и като чу свирката, че има фал, веднага стана. Браво, браво. Хектор Берерин. Хектор! Тук Неймар му я взе. Да, както казах, аз харесвам тъй Неймар. Един клип го казах. Сега не се сещам кой странен футбол беше. Нещо по-различно май беше. Не знам кой. Но резултатът е 4 на 1. Но нямате основания да ми се смеете. 9 играча съм. Неймар. А и Барса имала по-хубави резултати. Ракетич каква грешка направи този случай. Вау, какъв хубав пас. И опасен. Пике минава покрай защитата, само Марчелано остана. И през Марчелано не успях. Добре. Колко пъти го бутнах и той даже като статуя. Хора, това е на Work Class. Даже и сега ще ви покажа. Няма основания да кажете, че съм зле, а и отбора ми не е много добър. 5 на 1. Меси ми направи 3 гола, хора. 3 гола. Ракетич не успя. Край. 5 на 1. Ай, ако беше някакъв силен мой отбор, но съм... Ето, вижте го. Моят отбор. Не някакъв силен. Само Хектор Берерин, дори Симурата и Вицел, дето имам силни. Затова нямате право да ми се смеете. Добре, това беше всичко за този клип. Чао!